Здравейте на 1 юни, събота, часът е 17. Предаването е Градът днес. Аз съм Татяна Кисиова. Днес в изданието гостите са двама, темите няколко. В първата част Хаджи Ламбрин Сотиров, носител на голямата награда Варна, а във втората Радан Кънев, заместник-председател на ДСБ. Започвам директно по сценарий. Ламбрин Сотиров, здравейте и добре дошъл. Основател на Стара Варна, музея на старата фотография и носител на голямата награда Варна. Преди всичко, честито за признанието и за уважението, удостоено с публичен приз. Благодаря от сърце. За мен е голяма чест. Ние се познаваме от доста време. Започнахме така предварително преди старта на днешното издание. Казахме си няколко неща и ми се иска в този дух. Какво в годините на теб ти струва да поддържаш изявата на така радетелството си и желанието си да съхраняваш ценностите от паметта на града? Струва доста скъпо. Не става въпрос само за пари, но, както казва един древен мъдрец, какво струва това? Всичко и нищо. Всичко, защото това е кауза, която си заслужава да бъде отстоявана, защитавана, тъй като става въпрос за съкровището на Варна. И нищо, защото носи огромно удоволствие и тогава, когато човек изпитва удоволствие от това, което прави, той може да работи без пощада и по 40 часа. Без това да му навреди. Така че плащам цената с много усилия, но тя се струва, защото на града ще остане събрано едно богатство. Какво включват към момента колекциите, които всички, които желаят да видят, могат да, така да се запознаят с тях? Колекциите включват повече от 5000 фотографии на Стария град, събрани от около 1880 година до около 1960. Много стари карти, книги, документи, свързани с историята на Варна, албуми, портрети. Има още 2500 от Стара България. Като гвоздия на тия 2500 са събраните фотографии на малките черноморски градчета по крайбрежието. Още не е изследвано поле и не е публикувано. Предстои му и на него бляскаво бъдеще. Какво още? Благодарение на семейство Хаджулян, на Арто Хаджулян специално, Стара Варна получи като дарение техниката на първия фотограф Хаджулян от 19 век. Това позволява в едно недалечно бъдеще при един добър проект да бъде възстановена тази техника и да бъде пусната да работи. Към нея, разбира се, добавихме много мебели, дарени от старите варненски фамилии, и едно от най-хубавите неща в тази колекция, това е масичката, до която са правени първите родови снимки във Варна. Тя е възстановена. И сега всеки, който пожелае, може да се обади да дойде в Стара Варна със семейството си, сам, гол или облечен, и да си направи черно-бяла фотография за спомен при световно известния майстор на фотографията, фотограф-художника Гаро Кешишан. Как в годините се развива дарителската култура на варненеца? Наблюдава ли се някаква промяна или хората, които желаят да дарят част от семейно-родовите си ценности под формата на фотографии и вещи, остава? Това опира до възпитание, което е резултат на няколко поколения, казвам. Защото аз съм отгледан от баба си и дядо си, тъй като майка ми и баща ми ходиха на работа. Те и двамата бяха учители, бяха много интелигентни хора. И благодарение на техния пиетет към семейната история, сега знам какво означава всичко това. Дарителството във Варна не се развива добре, определено. Затова има много причини. Варна е много болна в обществено отношение в момента. И когато има криза, и когато има тежка ситуация, хората се капсулират, както всеки болен човек. Гледа да лежи, да е налегло, да се затвори, да се съсредоточи върху това, което му е най-нужно, най-необходимо, за да излезе от кризата и от болестта. Това потиска дарителството, определено. Освен това, в закона има много неуредени въпроси. Единия, който и поставихме,
така, по време на предизборната кампания, преди парламентарните избори, на доста кандидати е, че трябва да има промяна в закона и парите за дарения за култура и изкуство трябва да бъдат освободени от данъци. За да може всеки с чиста съвест да оставя тези пари. България е една от страните, които има най-нисък процент за култура и изкуство. 0,03, мисля, или 0,3%, нещо такова, ако бъркам цифрата. Но е 0,3, поне. В Европа този процент е в пъти по-голям. Затова наистина ще се наложи, понеже възможностите на държавата са скромни, наистина, културата да бъде извадена от най-тъмния ъгъл, в който сега се намира. Културата, културно-историческото наследство, изкуството, театъра, операта, балета, киното. Това са неща, които са водещи репери в духовността и с тях не може да се прави никаква шега и те не могат да търпят лишение. Напротив, те трябва да бъдат подкрепени, особено стойностните проекти, защото тези силни и стойностни проекти могат да изведат България на една нова писта. Почнахме от дарителството и стигнахме до най-големия проблем. Най-тъмния ъгъл, отделен за културата и изкуството. Това е много страшно, защото всички говорят за духовна криза, всички говорят за икономическа криза, но тази криза не е икономическа, тя е духовна криза в България. Последният доклад, който излезе от американски екип изследователи, недвусмислено посочва, колкото и да е тъжен, че на България не и трябват лидери толкова, колкото и трябват учители. Казано в прекия и в преносния смисъл. Бляскаво бъдеще ни предстои само ако си подадем ръце и продължим заедно, ясно очертавайки националните приоритети. Приоритетът означава, че всичко друго минава на втори план. Ние имаме две дадености в България, които трябва да използваме максимално. Те са много ясни, всеки ги вижда. Това са земеделието и туризма. Туризма е свързан с културно-историческото наследство. България и Варна в 30-те години на 20-ти век са били много известни в цяла Европа със своите плодове и зеленчуци. Изнасяли сме в цяла Европа. Това трябва да се възстанови. Отново, земята ни е чиста и много благодарна. А културно-историческото ни наследство какво представлява? Ние газим в злато до кръста. Ние просто не използваме това по никакъв начин. Всичко седи полуконсервирано, разконсервирано, полускрито или полуразкопано и край. Вместо да заложим на това и да докараме хора в пъти повече от тези, които ходят няколко милиона в Флоренция, например. Нека да не забравяме, че България е една от трите държави в Европа, която е най-богата на културно-исторически артефакти и археологически находки, заедно с Гърция и Италия. Това трябва да се използва и да се използва в полза на всички. Имаш ли експонат, който ти е прекалено скъп от из всичките и около който така се вихрят твоите емоции? Има ли нещо в музея за стара фотография, което е така ближе в сърцето ти като експонат? Всичко е много скъпо. Въпросът прилича на един друг, на който не мога да отговоря. Ако се намирам на Ларгото, да ме попиташ коя е най-хубавата жена, която минава сега. Не, не, аз за да... Има ли предмет, с който бележи някаква по-специална емоция от теб? Някакъв индивидуален, единствен? Поначало всички са единствени и другото е, че слава на Бога, имах шанс да събера с неимоверни усилия тази колекция. Тя сега не може да бъде събрана втори път. Тя не може да бъде събрана, защото всички са единични. Много рядко се случва да видя втори път нещо, което вече притежаваме. Но ако трябва да така да кажа нещо по-специално, това е нещо около духа, може би. Това са старинните часовници, които също събрах покрай колекцията. Изключителна красота е, когато си в залите на Стара Варна и когато има точен час, когато те започнат да бият като камбарните на Стария град. Това е нещо великолепно и пожелавам на всеки, ако който може да дойде по обяд и да чуе тези камбани. Това е нещо прекрасно. Изключително качество са фотографиите на придворния фотограф Карло Албрехт, който е заснел Варна и Добруджа между 1886-1907 и 1993 година и до сега те нямат повреди, голяма част от тях. Това само ни навежда на мисълта,
че тогава, когато технологиите са били изцяло ръчни и изцяло на интуиция, основани, разбира се, на някакви химически пропорции, това е бил неимоверен труд. И неимоверен майсторлък да направиш това, без да натискаш две копчета. Идват ли политици да се сверяват часовниците с твоите в музея? Да, това е интересен въпрос. И интересно, политици идват, но не много често. Идват или когато се заминават, или преди да се издигнат. Се шегуваме, че когато дойде някой от тях, обикновено се издига и така става. Но виждам, че по-интелигентните от тях, и в политиката има интелигентни хора, като навсякъде, и по-свестните от тях разбират какво огромно богатство е събрано и могат да почерпят от него поуки и енергия. Как трябва да се постъпи от тук нататък? Първото, което трябва да се направи, е да се забрави взаимната омраза. Политически конкурент не означава смъртен враг. Всички сме българи и живеем под едно небе, нашето. Което означава, че трябва да бъдем много по-конструктивни и да се сложи край на това глупаво и изключително тъпо противопоставяне между политиците, което не води до нищо добро. До нищо добро. Нека видим репортажа от награждаването на Гради Варна 2013. С химна на Кирил и Методий в изпълнение на детския хор Добри Христов беше поставено началото на тържествената церемония по връчването на награди Варна. Голямата награда за 2013 година е присъдена на Ламбрин Сотиров за приноса му в развитието на националната култура и на морската столица, с основаването и изграждането със собствени средства на музея Стара Варна и за провежданите часове по Варна знание повече от 10 години. В категория литература журито гласува за Елица Виденова и нейната книга «Яш ябълки и си мълчи», а в категория театър награда получи екипът на драматичен театър Стоян Бачваров за постановката «Паметта на водата». В областта на изобразителните изкуства беше отличено сдружение Evolution. В категория музика формацията Lot Lorien е с признание за създадения през 2012 година албум Elsewhere. Матей Тодоров и Явор Бобев получиха награда за историко-документалния филм «Спасеният град». Бяха раздадени още награди в категориите журналистика, архитектура, в областта на хуманитарните науки, на природните, на обществените и на техническите. Бяха раздадени призове за ученик, учител и колектив на годината. Две награди бяха присъдени посмъртно. Едната беше в категорията опера за диригентката Малина Хубчева за цялостната и художествено-творческа дейност. Наградата приеха нейните сини съпруг. Посмъртно отличие бе присъдено и в категория танц на Стефан Желясков за фолклорния танцов спектакъл «Пуста младост. Сватба недолюбена». Награда и приз в годините назад, обаче знаем на теб колко нерви и колко усилия ти така коства цялата тази хвърлена енергия по, казано с думи прости, събирачеството на паметта на града. Да, така е. Така е, но през цялото време не съм загубил вярата в Бога и във варненци. И тази вяра беше моето упование в най-тежките моменти, когато бях залян с помия, бях на улицата и така нататък. Нищо ново за България, за голямо съжаление. Остана голямата радост, че все пак съкровището е на лице, опазено и не е изгубен от него нито един квадратен сантиметр. То е на разположение на абсолютно всички, които решат да го ползват. И е изцяло в полза на този град и на неговата световна слава, която съм сигурен, че му предстои. Варна е бляскав град. 2011 година Стара Варна, музея на старата фотография, беше заключен. Имаше конфликт. Аз не искам да те връщам толкова към злободневието и все пак, за да покажем емоцията ти от тези времена, яда ти, енергията, с която искаше тогава нещата да не са такива, каквито са, намерихме един репортаж на телевизия Черно море от лятото на 2011 година. Вижте. След 9-месечно затваряне, вратите на музея Стара Варна бяха отворени. Причината беше проверка от пожарната. Обектът е запечатан от Държавна агенция архиви заради неуредици със статута на сградата, която освен всичко е и паметник на културата.
Абсурдното в случая е, че докато различните страни по казуса се разберат, експозициите не подлежат на грижи и са оставени на произвола на времето. На връх деня, в който отбелязваме 133 години от освобождението на Варна, директорът на архивите отключи вратите, а кодът за охранителната система беше въведен от Ламбрин Сотиров. Унизително. Безкрайно унизително. Последно самоклеветен и зален спомия. След всичко онова, което направих през последните 20 години. Двама чиновници просто отказват да предадат сградата. Въпреки двете решения на Общинския съвет, въпреки авторитетното предложение на кмета, въпреки авторитета на областния управител. Кой отказва да подпише експертното становище, сградата да стане музей Стара Варна отново? Архивите. Чиновниците от архивите. Това е. Няма да отговаря на никакви въпроси. Защо? Защо? Просто решила съм да не отговарям на никакви въпроси. Ще се обърнете към председателя на Държавна агенция архиви. А той, моля къде да прекратите повече интервю. Има въпроси от страна на зрители. Защо се стигна до тук? Също. Ние сме от името на зрителите, тук не от наше. Няма да отговарям на повече въпроси. Не, бъдете така да любезни. Няма да казва. Отговарям на повече въпроси. Добре, не събрим господин. Защо? Извинявайте, много има запитвания от страна на зрители. Какво се случва? Въпроси и не смятам повече да отговарям. На нас не сте. Какъв е проблема? Според Сотиров, в цялата сграда на музея се развива обществено полезна дейност, съхраняват се уникални документи и снимки, свързани с историята на града и за 10 години поддръжка обектът не е ощетявал държавата финансово. Злоба, завист, омраза. И трите неприсъщи на държавен чиновник. И пълна некомпетентност. Чиновник от архивите ликвидира музей, вместо да го пази най-много от всички. На 20 октомври миналата година музеят беше запечатан и от емблематично място, в което може да се разкаже част от историята на града, се превърна в абсурден казус на съвременни неуредици. Далечната 2011-та, лятото, в битка за спасяването на паметта. Да, може би най-големият кошмар, който съм преживявал, защото винаги съм подхождал към това, което правя с чисто сърце. И съм бил безкомпромисен единствено към себе си. Това беше кошмар истински. Но той показва на какво ниско ниво се намираме като общество. Същевременно обаче да забравим за лошата част, хубавата страна, от която съм покъртен и няма да забравя докато съм жив това нещо. Целият град застана зад гърба ми. Целият град. Без оглед на политически пристрастия и противопоставяния, без оглед на възгледи и на разбирания, за което съм много благодарен, защото хората разбраха, че това е от полза за всички. Най-голямото престъпление в това, което остана тогава, е, че за почти две години беше прекъснат часа по Варна знание за варненските деца. От 10 до 18 години. Той е безплатен. Винаги е бил безплатен. Те идват организирано и научават много за символите на града, за раждането на европейския град. И така нататък, и така нататък. Между другото, входът е свободен и за всички варненци. А вчера ти откри изложба в централната част на града. Каква е тематиката и къде хората могат да се запознаят с експонатите? Изложбата е наглава пред Черно море. Едно допълнено и преработено издание, съвместно с Камерата на инженерите във Варна. То е за постиженията на инженерите в града ни преди 100 години. Изложбата е изключително интересна, защото показва върхови технологични и градоустройствени постижения, които тогава са направени от великолепно обучени наши и европейски инженери в целия град. Изложбата е с изключително качество, тя е на два езика и може да бъде видяна от абсолютно всички българи и гости и варненци на ъгъла пред хотел Черноморек, там където започва Ларгото. Аз мисля, че всички ще останат доволни. Тя е доста подробна и показва изключително интересни моменти от времето, когато не е имало толкова много технологии, но пък е имало огромно желание да бъде съградено нещо, което да е във веки веков. Амин. Сградите, мостовете, вълнолома,
пристанището са градени по такъв начин, че да останат вечни. И това не опира до един или два човешки живота, до едно или две поколения. Опира до нещо много по-голямо и много значимо, до което се струва да се докоснем с много респект и много уважение и огромна благодарност към строителите на съвременна Варна. В края на нашия разговор ти предлагам да изгледаме заедно, след което да коментираме едно писмо на един американски посланник, чужденец, 100 години назад, как е видял Варна, заедно с снимки от града ни, предоставени ни от архива на регионалната библиотека. Тъкмо що се завръщам от моето трето посещение през това лято във Варна, където прекарах цели 4 седмици в този толкова приятен морски курорт. Мога с пълно безпристрастие да кажа, че Варна е в действителност една от най-красивите местности от този род в целия свят. Бил съм в повечето морски курорти на САЩ, в Атлантик Сити, Палм Бич, Майами, по малките заливчета на Нова Англия, в Мексиканския залив и по бреговете на Тихи океан. Посещавал съм морските курорти на Англия, включително Брайтън. Бил съм във Франция, в Довил, в Италия, по западното крайбрежие и на прославения Лидо. Но никъде не съм намерил такова чудесно съчетание на прелести в един морски курорт, както във Варна. Хубавият залив в форма на подкова, зад далечния хоризонт, на който е тайнствената Русия, на север обширни лузя, изпъстрени скитни вили, обградени с трепетливи и високи тополи. Още по-на север се намира величественият летен дворец на Негово Величество царя Ексиноград. На юг фаровете вълнообразно наредени могили, всичко покрито с великолепни дъбови гори, които се простират надалеч по направление на Бургас. Една крайбрежна алея за разходки води от казиното почти чак до Ексиноград. Модерни и крайно привлекателни са вилите на господин Буров, Каракашев, Куюмджийски, с добре поддържани игрища за тенис. Водата на плажа е винаги чиста и бистра. Изглежда, че тя има радиоактивни свойства, а пясъкът напоен с йод елементи, които дават здраве. Кожухарските търговци правят от Варна един малък Лайпциг. Във Варна могат да се купят хубави кожи от вълци, лисици, мечки, чакали, диви котки, златки и други животни, които са почти всецяло изчезнали в останалата част на Европа. В България би трябвало със специални закони да се запазят тия редки екземпляри от диви животни и птици само за удоволствие на бъдещите поколения. От какво има нужда Варна, ако тя се нуждае от нещо, за да не й липсва нищо? Един модерен хотел. По типът на големите европейски хотели, върху стръмното възвишение, дето сега се помещава пансиона Гилмайден, гдето изгледът се открива на четири посоки – морският ветрец Гали и който с няколко стъпала ви довежда до семейния плаж. Хотелите и пансионите във Варна са добри. Има за всички кесии и множеството селени, които дохождат във Варна в празничен ден за морски бани, е по-голямо отколкото където и да е другаде. Пътищата във Варна са добри. Туристите не трябва да се боят да дохождат тук с автомобили. Те трябва да считат подобно пътешествие като едно от най-интересните в Европа. Когато се прекара моста през Дунав и България бъде свързана с западния свят, ще има едно такова стичане на американски и други туристи, които биха желали да се любуват на хубавите пътища и красиви местности в България, защото първокласните хотели сами по себе си ще изникнат и тогава големият хотел във Варна автоматически ще стане една реалност. Жалко е, че Варна не е била избрана за столица на България. Сега Варна е лятната столица, където Негово Величество царят и техни величества княз Кирил и княгиня Евдокия прекарват по-голямата част от лятото. По-голямата част от министрите бяха тук това лято и даже имаха министерски съвет. Големите финансисти дохождат тук да търсят едно облекчение на своите грижи – прохладата на морския ветрец.
Най-сетне тук, във Варна, чрез нейните укрепителни средства, България се въдворява и всяка година този малък отличен народ ще вижда да се изпълват все повече и повече неговите въжделения. Носталгия и романтика по едни отминали времена. Къде останаха поколенията, мъжеството, родителите за изграждането на ценностна система у бъдещите поколения? Визирам поколението след освобождението в началото на 20 век, тогава, когато ротацията при кметовете и смяната им е водила не само до словесни битки и нападки, а дори до призиви за дуел. Да, така е. Така е. Но това е и времето, в което договорите не представляват нищо. Вижте колко е интересно. Сега също. Договорите най-често нищо не означават. Само, че тогава не е имало договори. Тази е разликата. Тогава е имало дадена дума. И ако някой не си държи на думата и излъже, горко му. Целият бранш се изправя срещу него. И издава обществена присъда, която е безпощадна. Нещо, което започва да се случва отново, първо в политиката и в управлението, и това е много добре, всички, които се занимават с това, трябва да знаят, че от този момент нататък няма да има пощада и прошка за нищо. Търпението просто свърши, за каквото иде. Вече ще искаме този, който застане и начало на града, и начало на държавата да работи много. И няма да му се спестява нищо. Тоест, ще се върнем там, където сме били в най-златното време на България. Когато националната гордост и еуфорията от това, че имаме свободна държава, флаг, герб, управление, са били такива, че хората са правили чудеса. Девическата гимназия е построена за някакви си 4-5 години само с хамали и конска тяга. Без кранове, без механизация. Говорих с един приятел, който е собственик на много голяма строителна фирма. Той ми каза, категорично се съмнявам, че сега с всичката налична техника това нещо може да стане за такова кратко време. Сигурно може. Сигурно може. Сега постиженията са други. Но изостанахме по отношение на постиженията на духа. И по отношение на морала. Изключително много. Както в бизнеса, така и в живота изоставаме. Просто това се вижда с просто око. Осезаемо е за всички. И тук отговорността, най-голямата отговорност, която трябва някой да понесе, това е семейството. От семейството започва всичко. Оттам почва взаимното уважение, оттам започва обичта, оттам започва респекта към държавата. Кристален пример от съвсем пресен период завършва учебната година за абитуриентите. В един двор седя, пускат химна на България. Аз стоя мирно, половината от тях се разхождат, дъвчат дъвки. Това нищо не им говори. А това е състояние на духа. Да спреш и с голям респект към всички, които са се отдали живота за свободата на тази територия и за просперитето на тази държава, да им отдадеш мълчаливо чест, докато чуеш химна. Другото е много срамно. Другото е много срамно. Аз обаче съм оптимист и мисля, че изход има. Децата са много умни, много талантливи. И на повечето от тях им предстои бляскаво бъдеще. Даното да е в България. Добре, благодарим ти за това гостуване и успех. Това беше Хаджи Ламбрин Сотиров, носител на голямата награда Варна за тази година. Сега прекъсвам за 2 минути. Продължаваме с втората част на предаването днес. В студиото е Радан Кънев, заместник-председател на ДСБ. Здравейте и добре дошъл. Здравейте. Господин Кънев, вие бяхте водач на листата в Варна на ДСБ. Какви са варненските ви корени? Харесва ли ви града? Има ли нещо, което ви привлича тук? Да, разбира се. Аз още от декември месец бяхме обявени за водачи на листи. Ние минахме и през една вътрешна процедура в партията. Моята основна мотивация да се кандидатирам от Варна е това, че семейството ми е много дълбоко свързано от много години насам с Варна.
по тази причина и факта, че кампанията ни не беше успешна, в никакъв случай не е повод моите посещения на Варна да намалеят, напротив. Те първо се увеличават и по политически, и по лични поводи. Но всъщност за първи път нашето семейство идва във Варна в края на 19 век, когато прадядо ми Никола, адвокат Никола Кънев, има улица на негово име, която се намира зад катедралата, пристига направо с кораба от Марсилия, Екс-ан-Прованс, където е учил право. И става един от първите варненски адвокати, лидер на Демократическата партия, в последствие председател на Общинския съвет, народен представител от Варна и подпредседател на Народното събрание, което е обявило независимостта през 1908 година. А неговия син, дядо ми Боян, който е вече раждан във Варна, е един, той хидроинженер, завършил в Мюнхен пристанищни дела, началник на пристанище Варна, директор на Българско параходно дружество, заместник директор на дирекция водни съобщения, която на практика той създава. А това е една интересна история. България не е имала Министерство на транспорта и БДЖ като държавно дружество управлявало всички транспортни отрасли, включително водния транспорт. И всъщност е създадена тази дирекция водни съобщения, която е била предшественика на днешното Министерство на транспорта. И по тази причина, с назначаването му за заместник директор на тази дирекция, семейството ни се пренася в София края на 30-те години на миналия век. А харесва ли ви сега нашият град? Как го виждате вие? Нашата връзка с Варна е много силна и постоянна, така че аз не идвам тук през няколко години, за да мога да видя драстична разлика. Погледът ми е непрекъсто върху Варна. Ние имаме и семейни имоти тук, за които вече като адвокат в семейството аз отговарям, разбира се, и пред останалите съсобственици. Но дори за човек, който е постоянно тук, това, че града опада и икономически, и визуално, ако щете, е много видимо. То не може да бъде скрито вече. Това са години наред, в които икономиката върви надолу и в които общия облик на града от традиционно най-красивия голям град в България вече започва да създава впечатление на един уморен и увехтял град. Господин Кънев, вие сте сред номинираните за председател на ДСБ. Какви са личните ви амбиции в полето на политиката? Гръмките идеи и желания да се обедини дясното пространство, да се обедини десния електорат най-накрая, да се реабилитира идеята за демократични ценности, автентични, а не написани на лист хартия. Аз къде на шега, къде сериозно казвам, че обединителите на десницата в България са вече психиатрична диагноза. И колкото повече стават, толкова по-разделена става десницата. Не може да бъде амбиция, истинска политическа амбиция, да обединяваш каквото и да било. Човек е в политиката наистина заради амбиция, ако не е за кражби. Така че амбицията е хубаво нещо, но политическата амбиция може да бъде единствено да промениш нещо. Политиката е управление. Демокрацията, парламентарната демокрация, народовластието, гласуването на избори, а всичко това е прието с много голямо основание, защото е доказано в много държави по света, че е просто най-чистия път към по-добро управление. Така че човек влиза в политиката с амбиции да промени правилата, да промени начина по който се управляват процеси, да въведе нови регулации някъде, да премахне регулации другаде, където са излишни. Това е амбицията. А пък партиите, самите политици са инструмент. Дали ще има коалиция, дали ще има обединение, това е път за представителство на възгледите на определени хора. Така че нека първо да върнем доверието на тези хора, на индивидите, не на лидерите, не на структурите. Да си дадем достатъчно време, за да видим наистина какво искат те, къде се счупи доверието, защо в крайна сметка не ни дадоха гласовете си, защото разделението е едната страна на монетата. Очевидно е, че когато партиите са малки и не се обединяват, те поемат рискове. Но големия въпрос, другата страна на монетата, са стотици хиляди хора с десни убеждения, с модерни възгледи, които не гласувах. Аз в първия ден на кампанията, и съм убеден, че бях прав, тогава казах, ние се състезаваме само със себе си. Хората, които биха избрали ДСБ, които биха избрали модерната десница, те нямат опция ГЕРБ. Те гласуват за нас или не гласуват.
И това състезание сами със себе си ние го загубихме. Има такива моменти. Трябва да си дадем оценка защо, какво скъса доверието между нас и тези граждани и да го възстановяваме. Част от това възстановяване, предполагам, дано, ще бъде и консолидация на партиите. Но тя трябва да следва консолидация на доверието на хората и ясно съзнание какво хората искат от нас, защото явно някъде общуването ни с тях е прекъсно. Те искат едно, ние предлагаме друго. Ако това продължи, колкото и да се обединяваме, няма да си върнем връзката с самите избиратели. Какъв е вашият личен прочит относно факта, че все повече и по-усърдно се вглеждаме в сметките си и все по-малко в идеите си за демократични правила и ценности. Доктор Николай Михайлов казва, че след тези години преход протестиращите са като инкасатори на отминалото време. В голяма степен е това, което казах и в отговор на предишния ви въпрос. Демокрацията не е самоцел, тя не е футболен матч. Когато ходим на футболен матч, ние искаме само едно нещо и то е нашия отбор да спечели. Това е напълно ирационално желание. Това е част от начина, по който да кажем, отпушваме отрицателната енергия в себе си, почиваме си. Но нашия личен интерес, бюджета на семейството ни, личната ни сигурност и здраве не зависят по никакъв начин от това дали бие Левски или ЦСКА. Това е чисто емоционално. Да се гледа на футбола като синьо-червен или някакъв друг спор е нормално. Да се гледа на политиката като такъв сблъсък не е нормално. Демокрацията не е състезание кой ще бие, а е състезание кой има по-добрите идеи, може да управлява по-добре, т.е. да бъдат при неговото управление хората по-богати, сметките по-ниски. Икономическата свобода, пазарната икономика не е само цел или някакво решение, което ни е натрапено от другаде. Това е път към богатството. Единственият известен добър път към богатството за отделните хора и за семействата им. Защото дали държавата е богата, ако ние сме бедни, не ни интересува особено. Така че това е което трябва да върнем в политиката, защото ГЕРБ БСП като противопоставяне прилича малко на футболен матч. Важно е кой ще бие, но по никакъв начин не променя начина по който се управлява държавата. Нищо не се променя. Това е футболен матч или един по-лош прочит. Това е война между мафии, кой да ни краде парите. Но победителя ги краде по същия начин, както ги е крал победение. Ако през 90-те години синята идея имаше един романтичен ореол, едно музикално звучение, едно присъствие на философски лайф мотиви за времето, за общностите, за хората, които са по площадите и искат единствено и само демокрация и скъсване с миналото. Сега къде е говоренето на автентичните сини? Ние сега имаме формална демокрация. Въпреки, че натискът и купуването на гласове, които се упражняват на избори, поставят под въпрос. Но все пак имаме формална демокрация, имаме и формална пазарна икономика. От тук нататък модерната десница, пък и не само десница, въобще една политика, която е стъпила в 21 век и оставила зад гърба си мафиотския период, тя трябва да отговаря на въпроса как демокрацията води до по-добро управление. Кое е по-добро управление и как пазарната икономика води до богатство за отделния човек и неговото семейство. Това е големия въпрос, който държи демокрацията жива столетия вече в развития западен свят. Тя не се уморява там. В Испания гласуваха 85% на избори, във Франция гласуваха към 80%, в Италия гласуваха над 72-3%. Така че хората виждат в демокрацията път към по-добро управление. Едните гласуват вляво, защото вярват, че един по-социален модел ще изнесе цялото общество на гърба си. Другите гласуват дясно, защото мислят, че свободата за предприемчивите ще даде шанс на всички. Спорят, водят много тежки, много съдържателни сблъсъци. Аз много обичам да гледам, примерно, френски телевизионни дебати политически. Аз съм от френската гимназия и езиковата бариера не ми е проблем. Понякога се натъжавам, като знам какво е нивото на нашия политически дебат и като гледам какво е там. Нивото на нашия политически дебат споменахте вие и в този контекст. През тези 23 години успяхме ли да разчетем времето до 89-та година и да решим голяма част от проблемите, които наследихме от това време? Ами не, ние не се и опитахме.
Ние променихме правилата, по които работи системата през 90-те години. Трябва винаги да държим сметка, че периода на истински промени в България е изключително кратък. Аз бих казал, то е част от управлението на ОДС. Защото в рамките на това управление също имаше опити да бъде връщана държавата назад. Не мога да премълча, че имаше министри като Богомил Бонев, които запазваха статуквото в МВР, а не го променяха. И затова МВР до ден днешен не е мръднало. Там, където имаше реформатори, мръдна и на нивото от 2001 година вегетира и до сега. Но нямахме време и нямахме и усилие национално за оценка на периода преди 89-та и в момента той е обект на митове, голяма част, които съдържат откровени глупости, като например това, че хората са били по-богати в този период. А има материал, има отделни журналисти, които изследват няколкото фалита на комунистическата държава. Изследват състоянието, до което тази тежка индустрия, за която сега жалим, че е давала работни места, тя не просто, че тя самата е била в фалит, а начин, по който е изсмуквала държавния бюджет и е съсипвала здравеопазване, пенсии. Има страшно много изследвания, защото сериозните икономисти по света не спят и не говорят митове. Те пишат и за България, защото тя е сравнителен пример, една от социалистическите държави. Така че нашите учени, нашите журналисти от сериозните, които дават икономически оценки, хората, които пишат учебниците на нашите деца, имат страшно много да прочитат, но или им липсва желанието, или мотивацията. Вие как си обяснявате носталгията? Споменахте за митовете относно това, че до 89-та хората са били по-богати. Как си обяснявате носталгията у голяма част от хората по това време? Това е много голям дебат и много широка тема, но така с няколко изречения, ако имате поле на... Аз имам своите обяснения. Предполагам, че няма универсални. Едното е именно незнанието. Тоест, че това е период, който не се изучава. А за да се изучава сериозно един исторически период, е необходимо държавата да инвестира някакви пари, за да плаща на хората, които правят проучванията, които правят изследванията. Но освен, че не се изучава и че наистина имаме ограничено знание, съвсем ясно е, че в българската медийна среда, която винаги е била проблемна и зависима, и в българската политическа среда, има хора с интерес да поддържат носталгията и да поддържат заблудите. В интерес на истината, в днешния парламент, като се абстрахираме от ДПС, която е странна все пак партия. Тя има свой електорат, с който си общува дори на друг език през повечето време. А останалите три партии, ГЕРБ, БСП и Атака, са единни само в едно и той е положителната оценка за Тодор Живков. Аз не мога да повярвам, че такъв процент от българското население има положителна оценка за Тодор Живков. Аз съм бил на 14 години, когато започнаха промените. Имам много ясен спомен за дефицита, за липсата на каквито и да било стоки по магазините, за ценността, която представляваха едни маратонки или дънки, изпратени от някой братовчед в Германия. Това беше събитие. Баща ми замина за първи път за чужбина 90-та година лятото, защото той беше от неблагонадежните хора, които не пускаха да види свой много близък приятел от така речените невъзвръщенци. Ми той се върна с неща като гуменки и някакви дънки на ясна марка, които бяха за мен и за брат ми някаква абсолютна ценност в този момент. А 5 години преди това беше до крайност това нещо. Пращаха се храни от село към големите градове, защото нямаше по магазините. Всичко това, не вярвам, че всички сме го забравили, само аз го помня. Хаотичен ли се оказа и безмислен ли се оказа преходът по отношение на ясното определяне и даване на визия на политическите и чисточовешките ценности? Преходът се оказа хаотичен и в известна степен неуспешен в най-важната си задача и тя е да промени правилата. Ние разглеждахме прехода като смяна на комунистическата партия. Елиминиране на комунистическата партия от властта. Това само по себе си се оказа илюзорно, защото тя идваше, връщаше се, променяше се, както виждаме в момента отново е на власт в голяма степен, но това не може да бъде политическа цел. После смяна на собствеността, добре, това е една сериозна политическа цел, която беше осъществена в голяма степен. Държавната собственост намаля драстично, възникна огромен частен сектор, който реално създава благата в момента, който реално създава работните места, плаща данъците.
издържа държавата. Но за да бъде това нещо справедливо, за да бъде това едно успешно общество, всъщност преходът е да се сменят правилата. Нови правила в правосъдието, нови правила за медиите, нали, от държавно контролирани медии към свободен медиен пазар. Ние в момента сме някъде по средата и не знаем какви са правилата. Правила за собствеността, да, но не просто държавната стане частна, а строги правила, които регулират частната собственост. Ние имаме частна собственост, а тези правила продължават да са мъгляви. Така че аз мисля, че трябва да престанем да говорим в понятията за прехода. Той е един човешки живот мина. Няма как да не е свършил този преход. Той не може да продължава столетия. А да минем на това какво не успяхме да направим в тези години. Не успяхме да наложим нови, еднакви, честни правила за всички, което е една модерна правова държава. Модерната десница се свързва и с говоренето за икономическия просперитет на всички нас. Говоренето в търсене на отговор защо България остана най-бедната страна в Европейския съюз. Част от отговорите са, разбира се, и непрекъснатата връзка с миналото. Какви са вашите обяснения и вашият отговор за това, защо сме толкова бедни? Ние сме бедни в крайна сметка, защото не произвеждаме достатъчно. Защото, например, с затварянето на големите производствени предприятия от миналото, голяма част от които бяха безнадежни и отдавна фалирали, в момента, в който бяха затворени, България не можа да развие достатъчно силна лека промишленост, именно слаба, малка. Не можа да развие достатъчно сериозно земеделско производство. То е много модерно и много ефективно в момента, но само в една сфера, само зърнопроизводството. В останалите сфери е много изостанало и води до внос на продукти, на които България е била традиционен износител столетия наред. Българските земи имам предвид, дори по чуждо владичество винаги са изнасяли градинарски продукт, не са го внасяли както сега. Такива примери могат да бъдат дадени десетки. Много изостана инфраструктурата. Знаете, тая болезнена тема за пристанище Варна. Както казах, тя за мен е фамилна. Всъщност голяма част от нещата в днешното пристанище и този транспортен коридор към Русе и връзката с Русенското пристанище са проекти на дядо ми. Значи това скоро ще станат 100 години, от както няма качествена крачка напред, нова крачка напред. Но защо? Защо изостанахме така? Естествено, защото държавата е бедна и защото няма качествени стратегически инвестиции в нея. Инвестициите в хотели по морето не създават устойчиво богатство. А големите инвестиции от преди 7-8 години в България, които се отчитаха като приток, всъщност бяха такива пари. И пак въпроса на правилата. Имаме много нисък данък печалба. Заедно с данъка върху дивидента остава най-ниския в Европа. Имаме нисък данък върху доходите на физическите лица. Имаме една обичайна ставка на ДДС. Защото тази добра данъчна среда не привлича инвеститори, защото те не вярват, че България е правова държава, в която има еднакви правила за всички. И в този контекст оценката ви за кабинетът Орешарски, за опитите да се промени икономическата ситуация в страната? На много плоскости не харесвам това, което става. Чак мисля, че това е предмет на отделен разговор. Но може би най-важното в духа на днешния ни разговор е, че едно правителство без парламентарно мнозинство не може да гарантира промяна. Има нужда от много сериозни законодателни промени, точно тези нови правила, за които говорим, които няма как да станат без мнозинство. А на всичкото отгоре нужните промени са против предизборната програма и на БСП, и на Атака, в голяма степен и на ДПС. Те трябва, за да променят държавата към добро, всеки Божи ден да си признават лъжите от кампанията и да правят обратното, което хората не могат да го издържат безкрайно дълго. Доверието ще бъде най-важното за мен, че доверието към този кабинет ще бъде много ниско от първия му ден. А който няма доверие, не може да променя. Енергията, както енергията на колата е бензин, така енергията на промяната в демократична държава е доверието на хората. Добре, господин Кънев, кога се изборите за председател на ДСБ? На 23 юни имаме национално събрание, което ще определи новия председател и ръководство на партията. Пожелаваме ви успех в бъдещата работа. Сега предлагам с вас да изгледаме един кратък материал, предоставен ни от архивът
на фотоклуб, създаден през 50-те и 60-те години, като се заговорихме за това време, а сега съхраняван от клуб ЮНЕСКО, кадри от Морската градина от преди 50 години. Вижте. Това се разделяме до понеделник от 18 часа. Европейска Варна. Държим в фокуса на това предаване работата на местния парламент. Изключително интересни събития, които ще обсъждаме, решения, заседания на постоянни и временни комисии, но този разговор оставям за понеделник. До тогава ще ви очакваме.